Ето ни отново в моя пчелин в село Синдел, Варненско, където започвам ваденето на меда и исках да ви покажа моя рекордьор за 2024 година. Ето този кошер, който в момента е на 3 многокорпусни корпуса и 2 Дадан блатови магазина. Това семейство представлява обединени 2 в 1, 2 естествени пчелни рояка, непосредствено преди главната паша. В момента в него, аз предварително съм го прегледал,